Как да купиш имот, ако нямаш спестени средства? Остани до края и ще разбереш. Представи си, че купуваш имот на зелено. Бил си на среща с инвеститор, харесал си имот, избрал си схема 20% сега, 80% на акт 16. Имотът струва 120 000 евро. Това означава, че ти сега трябва да платиш 20%, а именно 24 000 евро първоначална вноска. Първоначалната вноска се заплаща при подписване на договор. В този договор подробно се описва кой имот купуваш, на каква цена го купуваш и какви са неустойките за инвеститорът, ако не завърши сградата. Това е предварителен договор. За да го подпишеш, ти трябва да имаш 24 000 евро, което са 47 000 лева. Имаш 3 варианта да се здобиеш с тази сума. Вариант номер 1, ако предварително си предвидил покупката и имаш заделени средства. Вариант номер 2, да поискаш заем от приятел или роднина. Вариант номер 3, да изтеглиш потребителски кредит. За моя имот аз използвах част спестени средства и за остатъкът, който не ми достигна, изтеглих потребителски кредит. По повод потребителският кредит е хубаво да се консултираш с кредитен консултант. Ако нямаш към кого да се обърнеш, можеш да ми пишеш и ще те свържа с човекът, с когото аз работех за моя кредит.